Георги Маслянков пази в двора на къщата си цялата история на самоводене. В началото, преди 8 години, мотото му е било да не остане нито една непретършувана стара къща в селото. Днес експонатите са повече от 1000, а броят им всяка година се увеличава. Музеят е разделен на 9 помещения, първите 2 съхраняват историята на рода и на цялото село. В експонатите има и снимки на всички кметове на самоводене от 1878 година насам. В музея има и цял арсенал земеделска техника, сред тях веялка от 1948 година. Като се насипва отгоре, създава се изкуствен вятър чрез въртени и минавайки през няколко сита, отделя се зърното от отпадъка, от плявата, от останалите буклуци и през различни уличета излиза. Кожарско, обущарско и шивашко ателие са събрани в едно помещение. За всички занаяти Георги Маслянков е издирил и майсторски свидетелства. Освен това можем да видим заготовки на кожи, калпаци, цървули от свинска кожа и стари шивашки машини. Наскоро се здобихме и с машина, която специално е ползвана от обущарите. Тя може да обработва, да шие кожа, която е много по-дебела. Важна част от живота на самоводчани се заемали лозарството и производството на лук. Георги е събрал всички предмети, необходими за отглеждането и преработката на грозде. Най-голямото, най-внушителното това е кораба. То е съда, в който реколтата се прибира, смачква се и се прави виното в нея. Машини за пръскане, след това различни косери, ножици, бурета. Една от причините за създаването на музея за Георги Маслянков е по този начин да задържи синовете си в родния край. Действителността обаче не го позволява и те заминават. Право да кажа, 2 синковци имам, 2 снахи и 6 внучета, но като гледам тия в друго попреще, в друго направление, са развити се тук. Едва ли ще бъдат тук. Един е в Канада, другия е в София. Занимават се с дейности, които са в тон и крак с времето. Всичко в музея на Маслянкова е плод на лични усилия и средства. Вратите му са винаги отворени за посетители, а Георги и съпругата му Елка могат с часове да разказват за миналото, което съхраняват в двора си.